че това унищожаване на българите наистина е било жестоко, че не са гледали дали това са военни или цивилни лица. И през следващите дни тези хора са предупредени да се крият също, защото там, където са ги заварвали, там са ги избивали. Понякога има много куриозен случай. Една от моите роднини на дядо ми, сестра, има малко дете, което плаче. Тя го хвърля в храстите, за да не плаче, се изоставя го. За да не издаде другите. За да не издаде всички. Но когато се обръща и детето така се разперва и се разплаква, и се усмихва по-точно, на нея и домилява и тя го взема обратно. И аз се помня баба Мария, много години, тя живееше в село Въбел. Така, значи цивилните граждани, цивилните жени, малки деца. Населението, мъжкото население като правило избягва, защото което е било в състояние или да бъде изтрепано, или да бъде мобилизирано. И затова и дядо ми се движи паралелно. Които успяват да стигнат живи до България, стигат, а по пътя двете им дъщери умират от незгодите. От границите на Стара България вече започва придвижването в различни части на България. Много са бежанците, останали в близост до границата. Много са във Варна, много са в Бургас. Моите деди стигат до Търновско, между Търново и Ловеч, тъй като родовата памет показва, че когато те са се установили в източна Тракия, техните корени са от Ловешко-Търновско. Те пак са търсили... Те са търсили да се върнат там, откъдето са знаели, че някога са дошли. Много е интересна историята. Ако прекалявам, ще кажете... Не, напротив. Много е интересна историята на моята баба. Тя се установява с нейния баща и неговите роднини край село Павликени. Тогава то е село, но от край време, от края на 19 век, началото на 20 има железница и те са гледали да бъдат по-близо до гара. На дядо ми двамата братя се заселват в село Ломци и Дриново. Аз съм ходил при тях. Описал съм го в моите разкази. Там с майка ми продавахме рози. И се познавахме тогава. Общувахме с тези хора. Любопитно е, че моят дядо е мобилизиран в българската армия. Избягва от обсъдения Одрин. Лично той разказва за ситуацията на генерал Радко Димитриев. Това се случва... Той е мобилизиран още когато са в Турция, като турски войник. Да, той по време на войната, балканската. На войната, да, успява там да избяга в българските територии. А пък, така да не разказвам хронологията, да не стане скучно. Във всеки случай, те са разделени като съпруг и съпруга и той е мобилизиран и след като в продължение на година и половина преминава курс за обучение военен, е изпратен на Сръбския фронт и по-късно пленен от французите и близо 6 години е пленник във Франция, остров Корсика. Той се завръща по споразумението след Ньойския договор и почва да търси своите роднини. Тръгва от границата между България и Турция, от Свиленград днешния, по линията, пеш минава, пита къде е семейството. По железопътната линия. По железопътната линия, да. И така, колкото и да е трудно, успява за няколко месеца да стигне най-после в Павликени и там открива баба ми и започват отново да възпроизвеждат семейство. Баща ми почина наскоро, роден е 22 година. Любопитно е, че тогавашната държава им отделя земи,
за да се заселят. Да, ние ще се спрем сега и на този проблем за това как са настанени бежанците, как са били посрещнати, как са ги посрещали съседите им и какво е било отношението на държавата. Доколкото знам в Павликени, чувал съм от теб от разкази, когато сме говорили, пък и от моите посещения, там има цяла бежанска махала тракийска. Нещо били така споделил, как живееха тези хора, като общност усещаха ли се, как се отнасяха към тях съседите им, местните, какво беше отношението им към оставения край, башен край. Имаше и нещо друго, аз не случайно те питам, защото помня, че имаше една идея, там беше твоя, да се направи един музей на бежанците в Павликени. И хубаво е да чуем нещо за... Защото така компактно обикновено бежанците се пръскат в различни селища, по няколко семейства, но стремежът ми е бил да се заселят по възможност близко. Защото са сродна близка съдба, помагат си и някак си после разбират проблемите. И това е нормална психология. Тогавашните държавни власти и общински, разбира се, в село Павликени отделят една територия, която е била повече от необходимото за една улица. И в момента тази улица в Павликени се нарича Раковска, а бежанския квартал, тя е широка почти колкото Шанзелизе. И те са ги така някак си изолирали тези бежанци да живеят, тъй като може би това е било възможностите да ми се отдели там, това е някакво било бивше турско гробище там да се заселят. Защото земята е била собственост на някого и просто всяко стесняване на мирата и това е предизвиквало много често дори и дразги. Ние помним, има такъв един случай, извинявай, ще прекъсвам, може би като аналогия, когато се заселва село Сарафово, Бургаско, където е днес летището, то е заселено само от бежанци от източна Тракия, село Пичманкио е главно и Лозенградско, няколко семейства. Местото му е избрано в общинска мера на Поморие. И се стига до там, че когато те си правят колибите, вече идват им ги събарят, нали, защото искат да ги... Не от лошо отношение към тях, ами от страх, че отнемайки част от мирата, ще стиснат възможността за паша на добитък от чисто икономически съображения. Тоест и държавата е била притеснена, защото силно намалени граници, стотици хиляди бежанци, огромни репарации, които трябва да се плаща, но въпреки това тя все пак е направила нещо. Получават този къс земя бежанците от Павликенския край, на края на село Павликени. Павликени става град едва 1943 година. И живеят дълги години в землянки. Това е в буквалния смисъл. В буквалния смисъл на думата, като картици, като хора земляни там, в землянки. И даже моя баща е роден в такава землянка. Започва постепенно някакъв вид интеграция на тези хора, тъй като колкото и да говорят един език, малко е по-различен тракийския диалект. Той е и, помня и баба ми, и дядо ми, така баба ми повече имаше, той е по-мек език, с повече... Защото те отиват северни говори, в Северна България са по-твърди говори. А централно-балганските говори там са по-твърди и по това даже се и отличаваха, но във всеки случай за няколко десетилетия, за 2-3 десетилетия, тези хора успяват да си спечелят името на изключително трудолюбиви и честни. Това е, може би, един от малкото региони в България, някогашна Тракия, хора, които в Одринска Тракия са живеели заможно. Те са скотовъдци, те са растениевъдци. Те са свикнали да изкарват с труда си своето богатство. И дядо ми и неговите братя оставят около 250 декара земи и 3 воденици и съвсем не са били бедни хора. Това, което съдбата им в Павликени постепенно
Дядо ми беше много, както се казва на турски, мукаятлие човек.